Qual foi a mais ativa já? Георги Саварековски, идеолог на българската национално-освободителна революция. Стефан Караджа, Хаджи Димитър, Ангел Кънчев, Матей Преображенски Миткалото, организатори на Чети. Васил Левски, стратег и организатор, обезсмъртен в паметта на българския народ. Георги Венковски, Васил Петлешков, Цанко Дюстабанов, Бачо Киро, Боб Харитон, участници в Априлското въстание 1876. Христо Ботев, гениален поет и деец на българското национално освободително движение. Илю Войвода, Филип Тотьо, Панайот Хитов, капитан Петко Войвода, организатори на Чети. Генчо Кърбов, Никола Виранов, Стоян Бруйчев от село Хайнето Гурково, Станю Гъдев, Христо Патрев, Пеню Черноло, Дянко Шрешков от Шипка, Иван Пеев, Христо Янъков, Тодора Пакарджиева от Казанлък, участници в Чети, отдали живота си за свободата на родината. Българските опълченци, руските войници, знайни и незнайни герои, загинали за отечеството ни по бойните полета при Стара Загора, Шипка, Шейново по време на руско-турската освободителна война 1877-1878 година. Захари Стоянов, Чардафон Велики, майор Райчо Николов, доктор Хаканов, доктор Христо Стамболски и розотърговците от Казанлък Христо Христов и Димитър Папазов. Дейци за съединението на княжество България с източна Румелия. Подполковник Данаил Николаев, капитан Олимпи Панов, капитан Атанас Озунов, капитан Коста Паница, стратези и командири на новосъздадената българска войска по време на сръбско-българската война през 1885 година. Коце Делчев, Яне Сандански, Дамян Груев, Христо Чернопеев, Борис Сарапов, Михаил Кирчиков, Тодор Александров и много други революционери. Стефан Стамболов, стратег и строител на Нова България. Генерал Никола Иванов, генерал Димитър Кирков, генералите Георги и Владимир Вазови, полковник Борис Грангов, полковник Иван Волков, полковник Иван Пашинов, командир на 23-ти пехотен Шипченски полк, обезсмъртили имената си по време на Първата световна война 1915-1918 година. Генерал Владимир Стойчев, майор Любомир Ной, полковник Димитър Списаревски, полковник Мартинов, командир на 23-ти пехотен Шипченски полк. Слава за генерите герои! Слабко! Чет! Оркестър, заря! Thank you.
година. Република България, запал! Чест!